Здравейте, здравейте! Днес ще ви покажем как сменяме клавиатурата на този MacBook Air M3 след заливане. Ние сме ZeroBG и ако не ни познавате, занимаваме с ремонти на Apple и Samsung устройства, не само телефони, не само таблети, но както виждате и лаптопи. Какво всъщност се случи с този Mac, за да дойде при нас? Клиентът го е залял с кафе и бутоните са започнали да лепнат, като дори и детайлно почистване, след като махнем капачките, отново не върши работа, защото кафето е проникнало в механизма на самите бутони. Това налага и смяна на клавиатурата, която, както виждате, става с разглавянето на едва ли не целия компютър. Тук видяхте, извадихме дънната платка и сега разкачаме няколко останали кабелчета, които са вътре. На практика този компютър трябва да стане едва ли не изцяло разгловен, като единствената част, която ще остане е тази, която държи клавиатурата. Тук виждате, извадихме Touch ID бутона, който е отделен от самата клавиатура, но е синхронизиран с дънната платка, така че е изключително важно да се запази невредим. Тук виждате, искаме вече да разкачим и тракпада, но при този модел, за да стане това, първо трябва да махнем батерията. За щастие, батерията е на същия тип двойно залепващи лепенки, както и тази на iPhone-а. И тук видяхте, махнахме подсветката и защитния изолационен слой, който стои между платката и клавиатурата. Това, което следва е да махнем около 30 на брой ситни винтчета, които държат самата клавиатура, след което изваждаме дисплея, ето виждате, и махаме ето тези два малки микрофона, които са за FaceTime разговори. Остава да махнем вече и тракпада, който сам по себе си се държи на около 10 винта. И ето може да видите, това е той вече навън. Това е клавиатурата и както виждате, казахме ви, оставаме единствено с металното парче от корпуса и нея. Махаме я, тъй като тя е занитена, буквално тя е забита за корпуса, няма лесен начин за нейното махане. Ето и това е рамката, която ще държи новата. Почистваме я, след което поставяме новата клавиатура в нея и връщаме обратно, разбира се, онези 30 малки винтчета, които я държат на място. След като това е готово, ето виждате, тестваме абсолютно съвсем нормално си работи и слагаме чисто нова подсветка. Разбира се, ако искахме, можехме да преизползваме старата, но искаме да направим всичко по стандарт, както трябва да си бъде от завода. Чисто нова клавиатура с чисто нова подсветка. Не искаме да рискуваме да има и петна от кафе по старата, така че нека просто да го направим както трябва от първия път. Закачаме към разбира се, към малката платка и всички тези малки кабелчета, които са били към нея преди това, а това са съответно жака за слушалки, Touch ID бутона, съответно клавиатурата сама по себе си и захранването на подсветката. Връщаме се обратно горе, слагаме обратно MagSafe порта, заедно с двата USB-C конектора. Вече можем да върнем и тракпада на място, слагаме го и връщаме обратно всички винтове, които го държат, така че той да не се мърда. Готови сме с това, връщаме обратно и батерията, на която сме поставили отново лепенки, които да я държат на място. Закачаме и основната платка към малката платка, която отговаря за, както казахме, Touch ID, подсветка и други подобни функции. След което връщаме обратно по местата им всички тези кабели, които по-рано разкачихме. Ето да виждате MagSafe порта и двата USB-C порта ги закачаме, след което завинтваме платката към корпуса и продължаваме напред с тракпада, при което завинтваме отново всички тези малки елементи, включително и двата говорителя горе. Между другото, интересен факт е, че при този модел спикърите горе дублират като Wi-Fi антена, така че те са изключително важна част от работата на компютъра. Връщаме обратно и пластинките, които
предпазват кабелите на дисплея. Слагаме обратно долния капак, щипваме го, всичко е наред и остава само да го завинтим. Готови сме с това и сега е време да тестваме, че компютъра се включва. Да, разбира се, след като батерията е разкачена, трябва да включим зарядно. Слагаме го и веднага ябълката светва. Готово, компютъра се включва. Очевидно и клавиатурата работи, така че можем да го почистим преди да направим малко по-детайлни тестове. Искаме все пак да го дадем на клиента в почистен, хубав, добър вид. Ето сега, вече след като веднъж сме го стартирали, работи напълно нормално, включва се и имаме клавиатура и мишка, съответно и тракпада работи. Така че, ако и ви имате нужда от подобен сервис или нещо друго, заповядайте в Zero по всяко време.